Foste agora a São Sebastião e nessa tua vida dá sorry que não é para que se não posso não para se tu vai para o vinho o das que eu tu sente a sanes que na próxima é bom mais que tá a uma coisa para aí e da nova se para o vinho não é isso para que se possa vai para o vinho do para trás do time que apoiado mais tinha que da gente. Deixa eu ver se que me acho que me virou super provável com o Marzinho. Zerate, nem é bem. Que vá a ideia da tua clip? Vamos ver se ele pode agora tu na Prime análise no canal Dragon D e no outro meme novo. Cá. Na tuxinha, para depois não sei se escutou eu, que é tu gostou do tema, mas não quer dizer nenhum comentário, te se usa sujar, te passa a tigre, não é isto? De cá, siga. Escondeu de cá. Druid, vai estar aqui para curtir este vídeo, mas viu o que ainda. Mas vi, nesse gesto de atenção, estarem, essa não. Essa de se procurar, não deve ser muito tipo o vinho, porque no drogo estou a não dizer, por exemplo. И с тази клипове аз нямах време да ги обработя, да ги кача и накрая ми писна и викам, ще ги кача и ще ги обработя. Май, се аз съм като цигане, бате. Друго си аз на лампата. Аз се не съм в... Кога чува се в Пазарджик. Може би тук, сега. Може да спомняте. Ето, онзи бенграунд там. И ще реагираме на някои негови видеа и ще направим анализ по-точно. E решили de gravar um novo vídeo, se há. Depois se do intro, né? E na prosa, por que não é? Para depois que eu fiz quando eu vi cá, se abonaram ao canal, se depois em palhaço. Deu como ter de agora, eu era o gosto, acho, para ter. E, nem que da, da por que não é? E, que eu vou ver se não se posso extra recordar a maneca. É tu nível, tu vou te ver se me ouve, não ouvi o canal, veja-te. E se me abonar, já estou mais drado em tudo lá. E se preste na nova gangsta da série dele. Tá cá. Ainda na prova de personalis. Tá cá. Vejo no banner, amor. Mof BGP. Pepe. Não é isso. Nesse caso, Pepe. Acho que não é um pecho. Muito rápido. Usamos vetka. Vale? Dura. Depois pode-se para nós. Tá cá. Tarot, um pseudo, vejo. Dopo YouTube, da gente, cara aí, Pepe, e demais, aqui tu, art account, vocês imaginam isso? E lá, subscribers, aí, bye, Pepe, 100.000 de glândia, puta, tá aí, de cá, tchau, tchau, como na pra câmera, tá pra maluca, maica de tei, jiva e zra, ah, bucuco, de cá, eu sei o que é, profil, cuido, 19. Fuck, 21-та. А мен ме няма тук. Мен ме няма. Сега ще покажа, че мен ме няма тук. Той се е абонирал. Той се е абонирал и за Хляб Студио, както и аз. Хляб Студио са бедни хора. Опа. Се е абонирал за бея канал, ли? Румен ПГ. Данчо. Спида. Айде не. Вената е някакъв фейк профил. Мъцката Коби. И много други. Няма, няма. Просто страхотно. Направил е един плейлист с... Нали, плейлист, за да ти кова е. Папка с клипове. Само с един клип, който е от... Абе, мъкни, бе. От преди 5 месеца. И вижте какво има. О, ля-ля! Те сте гледания, мръсния мангал. Как може такова нещо? Аз мръсния циганин. Събираме два по паре, сте гледания. Гледания на клип маняк. Пази към това сяло е. Пере се гледания. Май съм се объркал нещо. Май съм се объркал, бая. Защото... Бая съм се объркал.
Не са никакви се гледания. Гледай какво става. Мамо, е, синовата, това е велик клип. Ако направим анализ на моят канал и неговия, ще се разочароват. Бая, ще се разочароват. Аз го намирам. Нали, защото ми си пише името му. Не знам. Правим така. Ето тук, може да видите какво съм му написал. Да, мозък, който си го видите просто сега, му мързи. И Мангала Мръсен има най-гледаното му видео е 300 гледания, мръсният циганин. 332 му най-гледаното видео. О, Мангала Мръсен. То общо звената, поне всяко едно видео такова, трябва да има поне по 100 гледания. Майка ти да е в тъпата лампа. 100 гледания, маняк. Мангала Мръсен. Цигане? Аз се нарича едно мангале? Без повече се бавим. Вече си имало 3 минути. Това е много гадно. Така, нека да започваме. Да, бе, разбрах. Еми, да започваме. То си избрах аз пък. Човек ми е вкъщи. Здравост. 3, 2, 1. Цигане е 7:30. Студи Дъскал. Мръсния манга, мръсният циганин, мръсният циганин. Това не е Daily Vlog. И то със сигурност. Това е клип за рисуване. Това е клип за бане. Мръсен кък. Мръсен кък. Това е мангъл. Що с толкова черен е мангъл? Един ден на теб. Вижте го как се разкрачи, вижте го как се разкрачи. Той се е жирзана, жирзана, жирзана любовта. Гледайте го как се разкрачи. Скръчи, скръчи го, покайте близо от камерата ли? Това не намекна нещо. Трябва първо да се оправи след това да говоря. Ей, момчето, момчето се възбуди, бе. Ами че доста обещаващо. Вече съм готов. Сега... Заебане. Само остава да се намеря... Нищо бе. Друга. Той се е скъпал мръсният циган. Гледайте как тонко на 4-4 големия сник има. Не. Обърси се бе, циган. Аз всеки петък се бръсна и гледа. Сънката е брадрясал. Няма да смея панталон. Панталон. Ай, не, може да се кажа, хората ли е мръсен циган. Тебе и тъпата музичка дева. Е, си използвам един път между май. Не, не съм. Той като не се отбогам използва песни, буквално някакви звуци, някакви мелодии за клипове. Това може да му даде един копирайт, който ще направя аз. А това... Мангал, мързен, как го спирах? Наистина ще го смея. Господи, уха, не, това трябва да го цензурираме, това трябва да го цензурираме. Майко... На това се тържат... Господи, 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 ще уча. Хора. Ще уча. How are you? Hi. Добре, бъл. Ах, продължавам. Че е черна и ще се... Защо си такъв цигарин, бе? Дива... Не са прави на голям предмичета наше, аз не са прави на голям. Може да се уточни. Ей, тази държ, майка ти да има. Извинете се лампата, може да... Просто той е удърително. Не има това така. Просто той е... Удърително светлина. Искам да вкъщи при... Ух... Също това така. Ще се направим така. Ето така, след мога се виждам добре. Черната ми... Черния път. Искам да ви покажа сега... Уш. Това си покажа. Пишката ли е мръсен манав? Разликата... Си педал. Господи, аз мислех, че съм клинч. Аз мислех, че съм клинч. Ох, господи, аз съм права е така на клип. Нали, един, може спомняте. Ама,
мисля, че е голяма. Каква е голяма, бе? Това са пилешки мускули, бе. Че си пък какво не няма. Мангал. Ма разлика. О, Господи. Мръсен манав. Ама, горе-долу. Си педал. Колкото да кажеш, че тренирам. Значи аз са маленките мускули, мали са правя голям, ти си ми идиот, ти си стигна, ти си мръсно ракетовско мангаре, което си прави всеки те по 50 чики на ден. Значи е маленките мускули, това е пилешко. Те по кошки има по-хуй мускули от тебе. Айде, моля се. Ще стана баги. Какво, какво, какво ще стане? Баги или бе? Амчи. Ей, Анди Студио копираш. Спрега се спре на паузата, мръсния канал, мръсния шибан. Запис на телефон от камера и се провлече. Пръсен циганин. Стае! Ей, барселонец. Горе-долу. Да, това сигурно баща ти бузата от 4-та големия сняг. Ама сега преди да запрещам да рисувам и да си правя клипа. Ще рисуваш пички. Като хората, първо трябва да си довърша една работа. Работа. На чекия. Работата е, че просто съм влязъл в една група. Обеги е маняк. И просто трябва да направя няколко думички в диктофон, а тези думички ще ми отнемат поне един час. И сега сигурно... Думила е думите си. Обичам хуйовете, са хубави, сочни са те винаги. Искам да ги лапам, да ги еба, да ми го вкарват в гъза. Искам да се тръскам с тях, да ги лапам в уста и да имам сперма в уста. Дай да забремене и аз. Някой ще си каже, ама Пепи, ти винаги си имал работа, кога вече ще започне да... Как си прави така? Е, Пепи, е, е... Чуваше да нямаш работа и да... Мангъл. Ти видим като хората. Сигарин. Не. И аз мога това. Аз винаги ще имам работа. Но тази работа... Работата е да ходиш да намираш старо желязо от... Черния пазар и да го продаваш за лев. Мангъл ще е. Мангъл мръсен. Зеля. Ед. Се среш, супер. Едно да се среш такова, едно че даже не мога да станеш в туалетата. Това, ще започна да довършвам една рисунка. Ох, Господи. Която започнах вчера. Вчера започнах една рисунка и докато е. Ето е на 5. Да довърша, ако знаете колко много зор давах, просто не знам. Истина казвам ви, бая зор си беше, докато е довършен. Ами хора, мисля да превъртим клипа, защото наистина. Това е като цяло, аз направо тук искам да го превъртим за една две минути, защото тук е по-интересно. И още 2000-3000 работи да направя. Да фък бе мой, какво е той? Има същия, има същия като стария ми телефон. Аре бе. Да си попочина, защото вече ми... Мангал. Каля да рисувам и искам малко почивка. Лечи, че си... Защото просто не мога вече да правя много неща наведнъж. Брат... Само че ти му опреш, нали така му... Дай стига бе! Какво стана бе? Вкусно, вкусно! И я кажи на хората какво... Ух, майко! Дори то знаех, то знаех, че ще е все какъв... Ама не е гей! Ох, Господи, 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 Господи! Господи, Господи! Не, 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 аз викам, аз викам, чао хора! Аз казвам чао хора! Ще ме извиняват, аз казвам чао хора! Аз ви казвам чао хора. Просто не мога. Аре, чао. То се е видел, че му на педера ще реагираме. Да направят. Това са ефекти от... Мислите и той ги изтегли от някъде другаде. Защото тук само в... Не, в YouTube. Да се абонира. Да, брат. Мангъл. Аз му казах. Имам малко работа и навън за това се запътвам. И това куче много ме дразни. Добре. Мангъл. Прибрах се. И сега е вече 11:30 маняци. Какво да ви кажа? След малко... Ай, махай сама. След малко трябва да отивам при приятеля ми. Та, момци, това беше за днешния клип. Дейли Вук. Не е Дейли Вук, ама и клип на артист. За един ден.
Окей, прибрах се преди половин час и си взех нещо за хидратиране. Дори... Тихо начали, бе, манга мързен. Си сложих дръмката, заспах за 20 минути и станах, за да си довършам влога, не е ли влога, клипа. Както да я разбрахте. Аз не мога преш влоговете. Аз съм най-добрия във влоговете. Всеки го знае. Има... И Кот Седянков, легендата. Скъпоценно време е равно на... На хуй. Не трябва да снимаш как тренираш. Ама пък, имаш свободно време, е равно на... Имаш свободно време, а да копаеш старо железо. Да се абонираш за Dragon PDY. Да. Лоуфа исках да кажа. Не съм забравил олигофренията спокойно, пък ви не забравяйте да се абонирам. Ба, кой ще се абонирам? Ах, хора, хора, ебал си е майката. Така, сме на Костана, бе. Върли сме на 14-та минута. Ели ще ти покажа още един клип. След като ти показах и самия клип, който исках да реагирам на него, реших да ти покажа и самото интро, което той е направил, което е абсолютно също като моето, само че по-гръзно. Приготвя се за кринджи маняци. За кринджи маняци. Ще да кажа още едно нещо. Ето, просто гледайте. Видяхте ли? Видяхте ли? Забележки. Забележки. Няма зуми, няма фейдаут. Сложи се снимката на 5 места. Погледа просто снимката в кръг, защото майка ти да еба. Инстаграм, драконди. Да. Добре. Той ме купира, защото поначално вие помните, когато слагах първите интрута в канала и оттам нататък започваха стават се по-хубави, по-хубави. Той ме купира. Термозни направи хубаво тежи. Да. Ами, мисля това е от клипа, защото вече не ми се снима. Днес ще ми снима, а и вече е 15 минути клипа. Ми се спаде, нали? Да. Ето нов клип. В момента е 10. Аз почнах и 45, 50, не знам. Ще видам. И да. Да не да ви е изкефило това нещо. Опа, аз забрах, ще направя нещо. Като бях 13 абоната, ето така си правих интрото. Манати. В момента ще включа един мъжови момент от ето така си правих аутрото. Да, ще включа този момент и направо след това почва аутрото и знаете какво става тога. Да. Ами, ме няма да ви хареса този клип. Ако е така, мисля да е биото, не знам ви хареса. Ако така му се абонирате за канала, дайте един палец. Да го дървам харесало или го взеш, приятели. Искам да ви кажа само 5 лайка и ще направим анализ на двата канала. Моя и неговия. 5 лайка за 24 часа. Ще спеем да ги направим поне до 10-10. Така, до 10-10. Мисля 10-5 лайка. Когато бях 13 абоната. Ето така. Имаше някъде около 2 клипа. И 13 абоната. Да, разбирате ме. И това беше странно. Но да. Без повече се бъдем, нека да ви показа самия кадър и да приключвам вече. Защото сме на училище и си помайка тя страда. Хубави тя са първа път към маняк. И да. Чао! Не скоро обработваме и да. Не ще трябва да я обработвам много. И... Да, мисля, че този канал дано да стигнем скоро 20 абоната. И да, като сега ще качвам всеки клипове, да. Хора, много искам, защото сега сме 11 абоната. Малко сме много, но стигнем дано 20 абоната. И след 20 секунди паузмен. Yeah.
и